ето сега работиме Чехов. Значи, това е в последните години втората ни работа върху Чехов. Преди това Платонов на Лилия Баджиева. Сега аз се мъча с Войчо Ваньо. Значи, нашия подход... Аз гледам на театъра малко като институция, културна институция, т.е. културно-образователна дори. Така, за мен е смисъл да има театър в всеки един български град извън София, където някакси е логично да съществуват театри. Смисъл е в това да има възможност някакви хора да бъдат провокирани в своето мислене, в своите възгледи за живота, в своето отношение към изкуството, в своето отношение към културата изобщо. В този смисъл, тук в нашия театър почти вече 5-6 години много е трудно някой да се опита да намери някакво заглавие или някакъв проект, който сме правили, който да е някакъв компромис. Компромис с така ефтин зрителски интерес, с ефтина популярност. Напротив, точно обратното се стремим, което разбира се ни носи изключително много проблеми. Нали разбирате, че ако вместо Войчо Ваньо на Чехов, в който влагаме така толкова усилия и цялата си душа, ако направиме някаква съвременна френска комедия, например, или прочетеме нашите класици български комедийни, така по-лековато, по-ефтино, и вземеме една, две, 3 или 5 звезди, както ние можем да си го позволим, защото пак ви казах, нямаме артисти на щат, много по-лесно ще ни бъде да изфлиртуваме с публиката, да си подсигурим бюджета, да не се притесняваме. Не сте ли се изкушавал? Не съм се изкушавал. Аз все още така се чувствам се млад. Все още имам усещане, че все пак нещо зависи от мен и се опитвам да работата да си я върша така, защото да ми е приятно някакси, когато остана сам със себе си. Странно, направих опит за убийство, не ме арестуват. Не ме дават под съд. Значи явно ме смятат за луд. Значи аз съм луд. Аз съм луд. А не са ли луди уния, които под маската на професор научен крият своето бездарие, своето безсърдечие, своята глупост? Не са ли луди уния, които се женят за старци и ето тук пред очите на всички ги мамят? Аз видях как ти. Аз видях как я... Видях как я... Добре, аз а на теб Безумна е тая земя, която още ви търпи. Ама че глупост. Срам ме, ако знаеш как ме срам, това остро чувство за срам не може да се сравни с никакъв болка. Какво да правя, Какво да правя? Нищо. Боже Господи, сега са на 47, ами ако взема, че доживея до 60, остават ми още 13. Много са. Какво да ги правя тия 13 години? Къде да ги дена? С какво да ги запомня? Боже Господи, ако можех да изживея остатъка от живота си някак по-ново, да се събудя в ясно, тихо утро и да почувствам, че съм започнал да живея отново. От начало, че всичко минало е забравено, изчезнало е като дим. Да почна нов живот искам да почна нов живот. Аз искам от начало, искам да почна нов живот. Искам от начало. Дяволите да те вземат. Какъв ти нов живот? Нашето положение, твоето и моето е безнадежно. Така ли? Убеден съм в това. Дай ми нещо, тук страшно ме боли. Стига. Дай ми нещо. Стига. Престани. Знаеш ли, уния, които ще живеят
100-200 години след нас. И на които сега ние прокарваме път в живота. Те, може би, ще намерят начин да бъдат щастливи. А ние, на нас не остава само една надежда. Надеждата, че когато легнем в своите ковчези, ще ни посетят видения. Възможно е дори да са приятни. Да, братко, да. В цялата околия имаше само двама умни, интелигентни хора. Аз и ти. Но за някакви си 10 години се превърнахме в простаци като всички. Ти обаче не ме за главичко, ми върни онова, което си взел от мен. Нищо не съм ти взел. Взел си ми подвижната течка, стъклото с морфина. Ако искаш да сложиш край на живота си, иди и се гръмни, а морфина ми върни. И без това трябва да ти правя аутопсия. Да не мислиш, че ще ми е интересно. Нищо не съм ти взел. За мен е началото на този съвременен театър, който аз харесвам, е Чехов. Не, че Гогол не е писал хубави неща. Писал е, но някакси при Чехов тази сложност, която е и неедноплановост, която се открива за севте, това е при Чехов. А това, което е съвременно, значи текста по принцип той си един и също, няма как да го променим, текста си остава. А съвременността би могла да излезе единствено от съвременното светоусещане на режисьора и актьорите, които ако ти се опитваш да го направиш, да го напънеш, да стане съвременен, значи изпадаш в другата крайност, която са тия едни съвременни постановки, които хубави са, обаче в общи пък изчезва всякакъв разказ. Значи такива едни съвременни неща, като някакви клипове, които текат. Но за какво става дума, дали ще е Чехов, дали няма да е Чехов, въобще не може да се разбере. Аз мисля, че тук по някакъв начин, макар че бих казал, че това е доста съвременен прочит, може да се разбере за какво става дума и в голям процент сме верни на първоизточник, мисля. Харесва ми това отлепене от действителността и тази възможност да казваш, сцената ти дава тази възможност да казваш неща, които в живота не можеш да си позволиш да кажеш. Да не звучи банално много, но наистина, когато имам представление, имам възможността да полетя и това ми доставя страшно... Кара ми да се чувствам щастлив.